Фирма Варекс беше сред основните спонсори на церемонията по връчването на първите годишни награди на Националната асоциация по коневъдство за жените в конното общество. Идеята на конкурса е да отличи най-добрите постижения, проекти и реализации в сферата на конното дело в България. За нас е огромна чест да присъстваме на първото издание на първите годишни награди на жените в конното общество. Ще се радваме във всяка една конна база да има по една такава червена машина, каквато видяхте. Ние сме на среща като ваши бъдещи партньори. От Варекс връчиха награда в една от 12-те категории – Вдъхновение. Веселина Фелдман. Брандът Масей Фергюсън, на който фирма Варекс е официален представител за страната, е известен с високо качество и надежност. Новата серия трактори на Масей Фергюсън MF5M с мощност от 95 до 145 конски сили е много подходяща за обслужване на животновъдни стопанства, включително конни бази.